Къде си, Ице? Аз съм в Пловдив. Много си бърз, бе! Другите къде са? Другите ще дойдат направо там в 6 часа. Добре, айде си взех малко, айде. Добре, как си? Наловко? Добре. Да ходим при другите, а? Айде. Айде. И вие да печелите такива и по-големи награди и станете така наши последователи във Facebook и в Instagram. Последете нашия канал в YouTube и следете цялата информация. Също така сайта на noblink.bg. Кинолов 2018, на лов за къси филми. Едно турне на Noblink. Момчета заедно. Не мигайте пред българското. Много ми беше притеснено. Това ми е Thank you.